Неизправност на асансьора. Марк работи в многоетажна офис сграда. Понеделник сутрин е и Марк отива на работа. Неговият офис се намира на 5-я етаж и затова той използва асансьора всеки ден. Той чака асансьора. Влиза в асансьора, натиска бутона за 5-я етаж и очаква асансьора да го качи до там. Какво да направи при повреда в асансьора? Внезапно асансьора спира, светлините примигват и угасват и се включва аварийното осветление. Марк натиска бутона за 5-я етаж отново, но асансьорът не тръгва. Марк забелязва, че номера на етажа вече не свети на дисплея. Марк осъзнава, че асансьорът е заседнал, натиска аварийния бутон и го задържа за 5 секунди. Асансьорът е заседнал. Намерете аварийния бутон върху панела. Натиснете аварийния бутон, за да извикате помощ. Използвайте интеркома, за да говорите с мениджъра на сградата или с техническата поддръжка. Говорете ясно и спокойно. Повикайте помощ. Марк използва интеркома, за да говори с мениджъра на сградата, за да поиска помощ. Казва името си на мениджъра и казва, че е сам в асансьора и е заседнал между 4-я и 5-я етаж. Казва също, асансьора е спрял да се движи, светлините са угаснали и се е включило аварийното осветление. Съобщава, че бутоните не работят. Мениджърът му казва, че помощта идва. Моли го да слуша инструкциите, да се отдръпне от вратата и да запази спокойствие. Извикайте помощ. Кажете: вашето име, съобщете дали сте сам или има и други хора в асансьора, вашето местоположение, етаж или номер на асансьора. Какво се случва? Какво да направите след това? Слушайте внимателно инструкциите. Правете това, което ви се казва. Изчакайте помощта да дойде. Марк изчаква търпеливо, отдръпва се от вратата. Поема дълбоко въздух, за да се успокои. Марк се обажда на своя мениджър, за да го уведоми, че ще закъснее за работа, защото асансьорът е заседнал между етажите. Марк чака помощта да дойде. Какво да правите докато чакате? Запазете спокойствие. Отдръпнете се от вратите на асансьора. Не се опитвайте сами да отваряте вратите. Изчакайте да ви помогнат.
Ако се чувствате тревожни, седнете на пода. Ако можете, обадете се на някой, на когото имате доверие. Помощта идва. Аварийният екип идва да поправи асансьора. Отварят вратата, за да може Марк да излезе. Аварийният екип поправи асансьора и той може да бъде използван отново на следващия ден.